Здравейте, ние сме Салто и вие гледате Music Space TV. Здравейте, аз съм Деница Стефанова, вие сте с Music Space TV, с нас с Southwick. Те имат с какво да се похвалят, издадоха сингъл първи при това, Pink Skies, разкажете за него. Ами, освен че е дебютният ни сингъл, ние заснехме видео към това парче, не знам дали го казахме, глупав съм. И промоцията беше на 13 октомври в студио 5, сега нямаме да се завърти клипа, освен при вас и по още няколко телевизии. Но ви благодарим за съпорта, който ни оказахте. Парчето е с R&B звучене, текста и музиката са мои, но с момчета доста неща променихме, преаранжирахме. Ла Тони също направи смесването на парчето, диджей Илко го мастерира и въобще доста хора ни помогнаха. Клипът е на Добрин Кашавелов, който е и режисьор и оператор, това е първият му клип. Той много държеше да наблегне на контражур в това видео, музикантите да сме като сенки през повечето време, а пък дечицата, които са, много им благодарим на тях, това са Зора и Филип. Те са всъщност актьорите и те се опитват да пресъздадат чувствата, които и думите, които се казват това парче. А защо решихте деца да играят главните роли в него? Ми ние това не сме го решили, реши го всъщност режисьора и оператора на клипа и нас просто много ни допадна идеята, защото е различно и е красиво, в смисъл да има малки деца, това е най-хубавото нещо. Казвате, че харесвате музика от 70-те, звучите повече от модерно и актуално, как става това? Ми, защото ние сме модерни и като свириме музиката от 70-те и става нещо средно, 2000. Пресъздаваме по наш си начин. А фънка къде отива? Или откъде идва? Фънка откъде идва? Фънка си идва от нас, от сърцата, естествено, от Господа, от мама, от тате и се опитваме да го пресъздадем по нашия си начин просто и така се, пак сме 2011, трябва да го правим малко съвременно. Как се изменил от 70-те до сега през 2011? Ами, то като цяло се изменила много техниката, комбинира се с повече стилове, например с рок. Рок е влязъл във фънка, има много нови инструменти, много ефекти, много... имам страшно много работи, с които може да се... R&B-то, много неща. Вие с какво мислите да го комбинирате от тук нататък? Ние наистина ще се опитаме да го направим по някакъв наш начин, защото идолите ни, например Мейсио Паркър, той не го е променял с нищо, той го оставя както го направил Джеймс Браун, само че го направи изцяло инструментален. Докато по-съвременният тромбон Шорти е сложил много рок в него. Може би под влияние на Чичо Силени Кравиц. Който, между другото, тромбон Шорти, искам да кажа нещо много важно. Вчера ми написа имейл, че парчето е много хубаво и видеото е много хубаво и много се кефи.